Кирил и Методий са написали азбуката благодарение на Христо Ботев на Сватанака им. Колко пъти ви го казвам. И на Юрий Гагарин. Значи, първият човек е Юрий Гагарин, първият полет, който отиде горе с костомавта на Луната. И после го последва Христо Ботев с брадата, с шапката, дето с пушката. Го видях на София, така на камъка стили, замръзнал там. Такива известните хора замръзват, камени стават. Слушайте, отиде на Луната и казва, трябва да създадем света, казва тия хора как ги се учат, казва това речи, слушайте. И Христо Ботев каза, как ги стане? Първата дума излезе Той казал, напиши на ръката ти. Той каза, няма с какво да пиша. На шапката имаше перо. Изкара от костомавта, от двигателя, черното масло. Антифризлика си казал, маслото бе. Написа на ръката цялата азбука. Той каза, облаците. Всичко горе, като какво е погледнал, всичко написа на ръката. Обаче, като слезнал долу, казал на Кирил Методий, той ги написа на земята. Кирил Методий казал, не може, каза на земята, дъжд вали, казва, ки се изтрият, казва. Разбирате, тогава почват плетилата на машинките, от козината, от вълната на козите, на овцете, бабите правят прежде, кандилата правят, плетаха те шалове. На шаловете написаха А, Б, Кирил Методий братята. И така се създаде азбуката. И аз ги знам, приятели, няма какво да се филмирате. Всичките буквите са благодарение на Юрий Гагарин и Христо Ботев, Сватанака на Кирил Методий. Не знам ги тия работи, ви, приятели, не лъжам честно. И аз как ще си подигравам с таки работи, да си толкова хора ма гледат моите братя, семейството, ще ми пречукат отбор. Това е буката, азбуката. Не знам ги тия работи.